Виктор Орбан с изненадващо посещение. Идва в България още този петък. И с това здравейте, приятели на критичното мислене и добре дошли в моя канал. Днес в новините се появи една изключително интересна и много неочаквана новина, която определено може би ще бъде в фокуса на българската и на международната политика, поне през следващите дни. За какво става въпрос? Унгарският премиер Виктор Орбан ще посети България този петък. Тази новина изненада мен, изненада и много български и международни наблюдатели. Това, което успях да открия до този момент по предварителна информация, се очаква, че унгарският политик ще има разговори с президента Румен Радев и с лидера на ГЕРБ Бойко Борисов. Приятели, нека да коментираме какви могат да са причините за това посещение, какви могат да бъдат възможните политически, икономически, стратегически последствия. Ако имате мнение, бих се радвал да го споделите с мен и с другите хора в коментарите. В следващите минути ще се спра на някои сценарии, които биха могли да обяснят този ход на Орбан, това изненадващо посещение. Като начало мисля да ви представя официалната версия, това, което намирам според първоначалните изявления от правителствата на България и на Унгария. Целта на посещението на Орбан е да се обсъдят двустранни отношения, да се засили сътрудничеството в ключови области като енергетиката, инфраструктурата, сигурността. Все пак знаем, че Орбан е лидер на страна, която играе все по-важна роля в Централна и в Източна Европа, и Орбан определено има интерес да укрепи своето влияние в нашия регион. Но отвъд тази официална версия искам да коментирам какви могат да са другите причини за посещението му, какво може би се крие за това. Има някои интересни спекулации, нека да ги разгледаме. Според мен основната точка, основната причина за неговото посещение определено е енергетиката, енергийната сигурност. България и Унгария знаем, че имат общи интереси в тази област и особено с нарастващото напрежение в Европа последните години, свързано с геополитическите конфликти, особено след войната в Украйна. Нуждата от диверсификация на енергийните източници става все по-важна за всички европейски държави, а Унгария тя има значителен интерес към руските енергийни доставки. Съответно, може би ще се опита да разшири влиянието си в България и Орбан най-вероятно ще лобира именно за такива енергийни проекти, свързани с руски доставки. Второто обяснение според мен е геополитическото. Орбан има амбициите, знаем, да разшири влиянието на Унгария в района на българите. Той е много стратегически важен регион за стабилността на Европейския съюз. България вече е член на ЕС, на НАТО, на Шенген и има все по-важна, равноправна и ключова роля за отношенията между изтока и между запада. И да, Орбан очаквам, че има интерес определено да разшири влиянието си в нашия регион. И знаем, че той има тази политика на противопоставяне за много теми с традиционните сили в ЕС, като Германия и във Франция, и най-вероятно може би търси съюзници в други източноевропейски държави, каквато е нашата държава в България. Третата спекулация, която искам да представя, свързана е с миграционната политика. Знаем, Орбан е много известен с позицията си, с критиките си към миграционната политика на Европейския съюз и заема много решителна позиция срещу приемането на бежанци. Сега България, тя не е толкова централна, поне до сега в миграционните дебати на европейско ниво, но знаем, че определено се сблъсква с този проблем. Ние сме държава, която граничи с Турция, имаме проблеми свързани с миграцията, с трафика на бежанци, и Орбан най-вероятно ще търси съюзници, ще търси подкрепа сред държавите, които може би споделят негови позиции относно миграцията. Така, споменах по-рано в видеото за отношенията с Русия, свързани с енергетиката. Орбан демонстрира последните години едно много близко отношение с Русия и много често си позволява позиции, които понякога противоречат на официалната линия на Европейския съюз. Съответно е възможно, според мен, Орбан да има планове да обсъди с българските власти как да се подходи с санкциите срещу Русия и да търси някакви евентуално общи
линии, общи позиции за подкрепа и за някаква по-гъвкава политика на Балканите по този въпрос. Сега, не можем да пренебрегнем и вътрешно-политическата ситуация в България. България е в един период на изключителна политическа нестабилност. Имаме постоянно нови избори, неуспехи за сформиране на правителство и Орбан като един опитен политик може би вижда възможност в такава ситуация вътрешно-политическа в България да търси сътрудничество с определени политически сили. Както ви споменах, по официална информация, Орбан се очаква да се срещне с президента и с лидера на ГЕРБ. За срещи с лидери на други политически сили към този момент нямам информация. Така че Орбан най-вероятно търси политически лидери в България, които да имат сходни възгледи за Европа и за вътрешната и външната политика на Европа, като част от една по-широка стратегия за укрепване на точно тези евроскептични движения и мнения в региона. Приятели, споделете ви, моля ви, в коментарите какво очаквате вие след това посещение. Смятате ли, че ще бъдат подписани някакви важни споразумения, че ще има някаква сериозна крачка напред в отношенията между България и Унгария? Може ли да очакваме евентуално някакъв нов политически съюз или всичко ще си остане на ниво декларации и пожелания? Но независимо какво ще се случи, според мен това посещение все пак привлече вниманието на медиите и определено ще бъде в центъра на политическите дебати през следващите дни. Какво ще бъде действителното съдържание на това посещение, аз няма как да кажа, но ви споделих няколко спекулации, които имам по темата и ще продължавам да следя събитията и да ви информирам, ако имаме нови информации свързани с темата. Ако имате мнение за това посещение и какви могат да бъдат последствията от него, не се колебайте, споделете го в коментарите по-долу. Благодаря ви, не забравяйте да се абонирате за моя канал, за да не пропускате други важни новини и анализи и ви благодаря, че изгледахте видеото до край. До скоро!